И стигаме до френската революция. Между английската и френската не е за пренебрегване американската, която също е една смесица на социално-политически проблеми и отхвърляне на британското владичество. До това време щатите са колония на Англия. И 1776 година, в една близо 7-8 или 10 годишна война, американците си извоюват независимостта, като пък това време, през това време, Франция, която има за свой главен враг в Европа Англия, в края на 18 век, това са двете велики сили. Едната континентална, другата островна. Испания и Португалия са вече слезли на заден план по слата на много причини, които сега няма да разискваме. И Франция с оглед отслабването на Британската империя и на Великобритания участва в американската война на страната на американците. Та работа струва доста пари на краля. Тя не мога да спомня по време на войната, но мисля, че още е Луи 15. Май след войната на тая американо-английската идва Людвиг 16, последния от капетингите или бурбоните. Веднъж по тая линия се изразходват много средства. Друга линия има суша и криза в Франция. Има и финансова криза, защото върхушката живее изключително разточително и изтупва не само брашнения чувал, ами въвежда много данъци и върху аристокрацията, и върху църковните земи и т.н. Засяга и тяхните интереси. Значи удра и по-древните аристократи. Засяга и удра и по-едрите, ама по-малко. Както сега тук у нас виждаш какво са направили. Десятък. Плоски данъци. Десятък, да. Той е десятък всъщност. Който десятък за милионерите и милиардерите на България е добре дошъл, но който е убийствен за тия, които са със средна или подсредна заплата. Ма то не е десятък, те е 30%. Само ДДС-то плюс... Не, аз говоря за този данък, нали? ДДС-то също, 20%. Тие, които имат милиони и милиарди, те харчат много малко пари за съществуванието си в сравнение с това, което имат. Докато средната ръка, даже и над средната, всичките им средства се поглъщат от храна, облекло, отопление, осветление, вода, телефон. Той, който има пари, той ни плаща да всички. Той си има офшорки там, те не си ги плащат. Не, даже и да ги плащат, 10% е нищо за тях. Насякъде в Европа, даже днеска, горната граница е 50%, отива в скандинавските страни до 60%. И те затова реват капиталистите в тия страни, в Германия също е 50%. Нашите идиоти на фона на тая колосална мизерия решиха да облегчат богаташите. Жалкото е, че народът посреща тия работи като овце. В Френската революция финансовите и икономически предпоставки, другата казахме природно бедствие, суша
и т.д., които водят до глад, но трябва да се отбележи и нещо друго, което официалната историца на френската история, включително и тия, които са левеещи са, какъвто е Мишле, има 7 томна история, Жан Жорес има 6 томна, даже и те не обръщат сериозно внимание на това, за което ще ви кажа. Единственият, който може да го намерите, е Кропоткин в неговата история на Френската революция, която е към 1000 страници и която мисля, че само първата и част е преведена и може да се намери на български. Ами, той там показва една 100 годишна предистория на революцията. Даже отива още по-назад към жакерията, към селските въстания, но в последните 100 години има толкова селски бунтове в Франция, такова пожаряване на замъци, че в провинцията Френската революция е приготвена. А те, значи, понеже държат централната власт, просто като избухне някъде, пращат армията, пращат армията. Да, защото това са разпокъсани. Няма организация, няма идеология, няма много. Тенията на клаузи не била измена. Това са спонтанни надигания на това, което е казано, недолов. Да, по тая логика, ако там 100 години напред се е подготвила Френската революция, значи ние трябва да чакаме поне 50, те са минали едва 20. Ние до сега чакаме 13 век. Отделно, че тогава се чакаме. Не е хомогенно развитие, не е един и същ. Чакаме 13 века, в които народа нито веднъж не е решил своите въпроси. Но икономическата система се е сменяла няколко пъти. Сменяла се в резултат на външни сили. Външни или вътрешни, те се е сменяла. Дали, ама... Дали разбираш, че когато една външна сила дойде и ти смени системата, това е всичко друго, но не и революция. Да, не е революция. Защото в Европа системата е смениха варварите. Ама това пречи на образуването на революционна обстановка. Ако след всяка такава смяна на системата се рестартират обществените отношения, то естествено след смяната трябва наново да се натрупва недоволство, да се обмисля самата... Съгласен съм. Даже... След 20 години даже тия, дето са отгоре и ни крадат, са до голяма степен същите. Да. Така че това му рестартира. Не, икономическите отношения са съвсем други. Не, икономическите отношения... Това е само един факт обаче. Не. Икономическите отношения, ако трябва трезво да гледаме на нещата, са капиталистически, частно и държавно капиталистически. Дали ще имаме един единствен тръст държавата, в който върхушката на номенклатурата, разбира се и номенклатурата, които са някъде към 2% от населението, не повече, дали те директно ще експлоатират в цялата национална икономика или ще я разпарчелосат на парчета, макар че днес още не се знае доколко тя е разпарчилост. Доколко между тия собственици, които по официална данни са 5 милиардери и 10 хиляди милионери, доколко те са реални собственици и доколко те не са контролирани от старите институции. Защото мене никой не може да ме убеди, че едно лайно като черепа, което е било ченчеджия, и са го връзвали и превръщали в доносник, защото са го фащали, може да направи милиарди и ще го остави държавна сигурност и другата номенклатура, институции, да прави тия работи под носа, без тя да го контролира и без той да е подставен от лице, на което му казват, ето ти ще имаш този доход месечен и ще служи за отстрелване, когато нещата опрат брутално. Искаш да кажеш, че... Както стана, моля, както стана това с Илия Павлов, с Кюлев и с ред още други.
Да, тук нали, аз съм на друго мнение, но то е може би друг спор това. Не, виж какво, но... всички мнения са свободни. Да, значи ако най-важното, което се смени за мен е, че тогава да, държавата може да се каже, че се е държава като единствен капиталист, но ако е имало печалби, които са обирали, те се връщаха в болници и училища. Не, не, виж какво, връщането, сега... слушай сега, връщането е връщане. Трябва да работим с статистики и с цифри, защото не са болниците и училищата главното, за което се връщаха средства. После има нещо друго. Болниците са необходими да те излекуват, когато си болен, за да могат да върнат отново и да те доят. Също важи и за образованието. Ти трябва да бъдеш образован, за да можеш да служиш на модерната икономика. Това нещо на Запад го правят по друг начин. Там има и обществени фондове, но има и високи заплати, с които ти позволяват да си платиш на лекара или на училището. При това аз, когато отидах във Франция, а и сега още, в момента даже, това, което социалните осигуровки ти плащат, е много повече от това, което при Живков плащат. Защото в болницата е безплатно. Лекарствата са безплатни. Тук се плащах при Живков. И освен това беше класово медицинското обслужване. Имаше така наречени провинциални болници и амбулатории, които са за плебса и където ги лекуват с аспирин. След това имаше болници окръжни, след това имаше правителствена болница, военна болница, МВР болница и имаше тия на лайното, горната кора, ги изпращаха в чужбина, в най-скъпите болници. Аз съм ги наблюдавал там. Да, може и така, да. Значи на мен майка ми работеше 30 години в такава болница, дето само се спирали. Баща ми беше лекар. Баща ми беше лекар и мога да ти кажа следното. Баща ми беше лекар на 16 села. В които 16 села беше Елшица, мина Елшица, Ураниева мина. Баща ми правеше 20 години доклади за това, че умират като мухи работещите там, понеже няма камиони с оловни обшивки, няма дрехи, няма водни инсталации и средното възраст на работещия там беше от 3 до 5 години. И тия села бяха вдовишки села. Смисъл средния стаж там, като влезе. Като влезе да, между 3 и 5 години и се заминава. Елена, заминава от рак, от лъчева болест. Така че, само че тия неща, нали, като ги говориш, табута е в затвора и ти затваря остатък. И има още много други факти. Имам статистика, 46% от работещите в каменоъгляните мини са с силикоза и антракоза. Но това никъде не се даваше. А и сега даже никой не го разследва, защото всичките тия историци, надявам се, че тая генерация ще бъде друга, но всичките тия историци, които се създадаха оттатък, бяха слуги, бяха лакеи, бяха защитници на системата. И това важеше не само за историците, всички хуманитарни професии, всички журналисти, цяла дивизия журналисти се занимаваха с манипулация, с измама и с прикриване на истините. И всеки, който се опитваше да ги разследва, рискуваше много. Ими той сега е така това нещо. Аз не казвам, че е друго. Освен това, ама тогава поне ако работеше в шивашко предприятие, както ги има в Севлиево, може да си работиш 8 часа и всичко ти е наред. Кое ти е наред? В първо, в шивашкото предприятие. Ти работил ли си в шивашко предприятие? Не съм. Аз съм работил. Знаеш каква мръсотия е въздух? Ими мръсотия. Знаеш какво са пълни дробовете и кое изхрачваш сутрин? Ама... Аз ти казвам, че сега е по-добре, но не забравяй, че сега е по-зле от същите синове и внученца на тия, които правяха онова. И те можаха да го направят по две причини. Едната е, че ебаха мамата на българското общество и специално на българската работническа класа, която няма никаква съпротивителна мощ
и е поверена на агенти като Тренчев и оня други, агенти на държавна сигурност, и не само те, целите им екипи. Затова ги създадаха, тя няма никаква съпротивителна мощ. И от друга страна, това се толерира от западния свят, който се нуждае от полуколонии и слуги. Да. Да, да, ама същите са тия, които бяха вчера слуги на Москва, днеска са слуги на Вашингтон. Еми същите са, да, това като английската революция, където е станала да, да. Конвергенция. Ами, именно, това... следователно, следователно. Това е същото, не от комунизма, а от... по принцип. Еми не, какъв комунизъм? Не е имало никога да, комунизъм, да, искам, да. Можем да го наричаме комунизъм, но това нищо не значи. Да, да, то не е комунизъм. Да, нека се върнем към темата. Значи има и ред още други обстоятелства. Роля играят и идеите, идеологиите. Това са хората на просвещението, Волтер, Русо, Монтескьо, идеи за нова политическа структура, за нова икономическа, за нова социална, Русо казва, който е заградил този къс земя, стелена мрежа и е казал, това е мое, е най-големият престъпник. А вътре в деятелите на Френска революция има хора, които имат концепции за световна революция. Например, на Харди Склод. Добре, чак сега ти казваш деятел, на мен ми е ясно, какво значи деятел по него време? От една страна, по него време деятел значи следното. Имаш няколко клуба, които имат филиали в страната. Яковинци, кордилиери, жирондинци. Това са деятели. А те какво са правили? Събирали са, приказвали са си? Не са само приказвали. Те са агитирали масите и са ги водили. Само че на различни етапи. Казахме най-напред започва с граф Мирабо, и с монархистите и обеднелите аристократи. Нали? И след тях идва жирондинците и когато започва надигането на нищите слоеве, техния Брисоли беше на жирондинците водачи. Той тогава пръв път произнася думата анархия. Вика, това е анархия. Да? Добре, аз... Оттам води началото. След това идват яковинците с Робеспиер. Между тях са кордилиерите също с Марат от една страна и Дантон. И вътре при диктатурата на Робеспиер са тия най-левите, които са наши предшественици, взимат Парижката комуна. Преди да имаш комуната от 1871 година, в Париж по време на Френската революция, в 1993-1994 година, имаш също комуна. Нали? Която до голяма степен е прототип на следващата. Значи, така като слушам, аз създавам следната картинка, искам да кажеш колко е вярно. Има някакъв цар, има някаква власт, която почва да буксува вече в един момент. Една част... Не, бе, тая власт първо пълнежа и се променя, идеите се променят, исканията се променят в резултат на излизане на нови и нови... Говоря още за царската власт, нали, която е. Тя си е някаква монархия там, обаче тая монархия вече... Тая някаква монархия, абсолютна монархия до 1789 година. В резултат на кризата, за която говорихме, и в резултат на данъчни политики, там данъчни финансови министри се сменят, защото те предлагат на Луи XVI да се поведат данъчни реформи, които да засегнат аристокрацията и висшето духовенство, за да се спаси положението. Хубаво, ма надделяват другите и ги уволняват. Некер е един от тях, Голон, други забравил съм имената. И после нищата аристокрация почва да се надига вече. Не е само нищата аристокрация. Ти не каза, че 100 години преди това той е започнал с селски бунтове и пожари. Да, няма. Да, ама каква е връзката между тях и между тия неща, които кипят в големите градове? Връзката е, че всички такива удари разклащат властта. Правят е нестабилна, неустойчива. Това дава импулси, дава кураж и на други.
Събират се, натрупват се такива елементи на революционната ситуация и накрая се стига, преди да се стигне баш до революцията, Людвиг XVI е принуден да свика Генералните щати на 5 май 1789 година. Това е създаден от абсолютната монархия институт, в който са представени трите съсловия. Аристократи, духовенство и третото съсловие. Третото съсловие е буржуазията. Само че вътре в Генералните щати всяко съсловие има по един глас. И по този начин буржуазията, която има претенциите да представлява народа, е с един глас срещу два на господстващите съсловия. Тогава един от по-нишото духовенство, абат Сиес, произнася прочутата реч. Какво е третото съсловие? Нищо. Какво искаме да бъдем? Всичко. Добре, искат да бъдат всичко, защото аристокрацията и духовенството са 4% от населението на Франция. Третото съсловие е 96%. Вътре в третото съсловие, което е абсолютно нехомогенно, се формира това, което наричат четвърто съсловие после или предтечата на пролетариата, сенкюротите. И вътре в тия борби, нали, с гражданските войни, с кризите, всичко това е съпътствано и от няколко коалиции на феодална реакционна Европа срещу Френската революция. Всичко това засилва улевяването и казвам, се стигна до Робеспиер, който вместо да потърси съюза с крайната левица, ги обезглави, гилотинира ги, обвинявайки ги по стария класически маниер шпиони, предатели, връзки. На Англия шпион. На Англия, кой на Германия, на Австрия, на Русия, няма значение. Сталин ги обвиняваше, че са шпиони на папата или на Микадо. Същия маниер. Е, той е винаги те в момента, който му трябва да го гонят за тероризъм, нали? Дали, аз не казвам, че това е нещо ново, само че зависи от мащабите. Аз обаче, виж, това... Но сега още няма в България осъден на затвор, да не говоря на смърт, за тероризъм. Може и това да дойде, ако положението стане критично. Това, което ме интересува е друго, връзката между тия малцинствата, които са се опитвали да дадат тон на революцията, на тази генерална промяна, която се случва, примерно това лорд Мирабо там и т.н. и огромната маса хора отдолу, които малко или много, те просто излизат от недоволство, значи при тях няма... Има това просто недоволство. Недоволство на аристократа е едно, да, на бургата е друго, на работника или безработния е трето. Това са различни недоволства. И в процеса на олевяването едни недоволници като аристократите биват избутани, още с Мирабо, след това и жирондинците. Значи тия, като идват аристократите на Мирабо, те се опитват нещо да закъпят положението. Те искат заедно с жирондинците конституционна монархия. И а това... постигат ли? През тия години до 1792 година, след като на 14 юли тълпата атакува Бастилията, преди това на 12 юли Камий де Молен държи едно прочута реч и казва всички привърженици на революцията да се закачат с зелени клонки, чупят там от дърветата клонки, и два дена по-късно атакуват Бастилията, разрушават я, превземат я, забучват върху развалините една табела, тук ще се танцува. Да? И наистина всяка година от тогава на този площад, където е било Бастилията, казва за Плас де ла Бастили и площада на Бастилията, всяка година там се танцува. На 14 юли.
Така че те постигат конституционната монархия след тия събития. Обаче това не решава проблема. Еми не решава проблема, защото право на глас имат хора с ценз. В Англия, например, има един момент в 19 век, когато право на глас има 4% от населението. Та вътре в тия борби, нали, има между другото искане за всеобщо господавателно право. В 92-а година краля също не се дебира, макар че е приел условията на конституционната монархия. Той търси съюзници навънка в лицето на Австрия, на Германия, на Русия, на императорските дворове, вътре с аристократите заговорници. Даже се опитва да избяга, той е под домашен арест, опитва се да избяга, залавят го, връщат го в консьержи, големия парижки затвор, той е бил някога манастир на бреговете на Сена, съдат го и го осъждат на смърт. Началото на 93-та го осъждат, на 21 януари 93-та и гилотинират. Малко по-късно гилотинират и съпругата му, Мария Антуанета, която е известна с това, викала на гладните да ядат пасти. Тя не смята колко ни е била в час жената, тя е отрязали глава, тя не знае какво става. Ама не е друг въпрос. Аз така като слушам, значи има някакви монархистски тенденции, има някакви много леви такива народни. И постепенно правителството, то не е правителството, ами тия, които реално управлява страната, постепенно се изместват все по-наляво. През това време, нали, по време на революцията, решаващия фактор преди Робеспиер са народните събрания. Най-напред е учредително събрание, след това конституанта. Да, но тия събрания не си пълът всъщност власт. Тия събрания са резултат на избори. А изборите кой ги организира, пак властите? Сега кой ги организира? Щом се променя динамично състава, значи е било революционна обстановка, в която мъчно може властите да организират изборите така, както днеска ги организират в своя полза. Не става дума за изобщо дали в своя полза. Мисълта ми е, че самата промяна някак се е извършила малко или много през механизмите на... Значи институциите не са били така да съборим старите институции и да направим нови. Значи самите институции са променяли тогава. Факта е, че се запазва правителството. Правителство ли събрания преди това? Разбираш ли, те генерални щатни са били сикани. Да, не, ясно, че да. И накрая се явява нов комитет за национално спасение. Който не е, няма нищо общо с... Който е излъчен от конвента, но който е с страхотни пълномощи. И по отношение на войната, и по отношение на вътрешните, защото има вътре бунтове. В Вандея има комитет за контрреволюции. Добре, ти каза, че има финансови кризи в Англия преди революцията и във Франция. Да. На, те на какво се дължат? Имате нещо общо с тенденция? Дължат се на неограничените апетити и лапачество на върхушката. От краля, като почне с кралския двор, вътре при него в кралския двор е имало 4000 аристократи, обслужващи и забавляващи краля и кралицата. И между тях е имало и такъв при Людвиг XIV, краля Слънце, който е отивал по голяма нужда церемониално в присъствието на 4000 аристократа. Строени, нали? Той през това време столовете седат още в двореца в Версай, те са с дубки, трон, като трон с дупка. Той стои на трона, изхожда се, отива един с памук и му избърсва задника
и той му дава титла барон, барон Порт Котон. Барона, който носи котона, павук. Нали, имало е такива работи. А, добре. Ти идят повикат и биркичи на български, нали? И биркичията е по-чиста работа. По-чиста работа. Той биркичията не му плакне задника. Кое? Кое? И биркичията само взима и брика и му го дава, а не да се изплакне сам. А тука му е бършил задника барона. А кое прави така, че се стига до, до това нещо да, да потънат в едно такова самоцелно охолство и да, да искат още и да, да потънат? Не само забравят се. Мислят, че всичко им е позволено. Нали казва Бакунин, всяка власт корумпира абсолютната власт корумпира абсолютно. Само забравят се. Ти можеш ли ми кажеш къде са милиардите, които заеми с ключки по времето на Живков? 12 милиарда. И то при това предположение, че редовно се плащаш. Само че заемите надхвърляха това, което се погасяваш. Станаха 12 милиарда. Къде отидат тия пари? Но те сега са 20 няколко. Моля? Сега са 26 и колко са. 20 са. Значи още има после лапа. 38. Моля? 38 милиарда. Може, в на Югославия са дадени 24 милиарда гора за това време, предито. И те са продължавали да са 24, след като Югославия е изплатила 80 милиарда лихви. Разбира се, тия помощи, тия помощи са си една чиста печалба. И вътре играе Международен валутен фонд, Световна банка, ред институции. Зад тях стоят НАТО и прочие. Интерпол, Европол и т.н. И като не ги връщаш, ще ти видят сметка. Защо тогава църквата е някакси тикала нещата към, към тия местните монархии, локалните. Смисъл такъв, че тя е подпомагала точно е... Защото е отделна власт. Обособяването на, на монархии. Виж кога, има един период... Значи аз си мисля тогава, че църквата до голяма степен е виновник за абсолютните монархии. В, в началото, още не, преди не, да ги има. Не. А защо тя е подкрепила абсолютно, точно... Не, абсолютната монархия се установява в борба с църковната власт на папата. Има един период, който трае, може би, 7-8 поне и повече, 1000 години в Европа, в който папата има върховната власт и който назначава крале или одобрява назначението им, отлъчва ги, благославя ги, анатемосва и т.н. Много кои са тия векове? И това е, смятай, в някъде до 15 век, до 14-15 век. Така. Да. След това започват, сигурно има някакво отношение към създаването на национални капитали, национални армии и т.н., в които кралската власт в отделните страни става толкова силна, че може да се противопостави на папската, която също е имала инквизиция, имала е войници, можела е да организира кръстоносни походи с различни цели, не само да освобождават Божи гроб, ами и да репресират и наказват всякакви надигания. Добре, значи ти стои потвърждаваш той, което аз те питах. Значи всичко има... от начало е ставало от, през църквата и със седа се. Тогава не е имала абсолютна монархия. Ама именно тя, това я формира. В смисъл това я прави възможно. Църквата бута нещата. Е, не, виж какво сега. Абсолютизъм в България, да речем, Крум е един абсолютен монарх. Без да има църква. Няма никакъв папа. Това са други закони на развитие на властта. У нас така наречената диктатура на пролетарията да не е резултат на църквата. Ема, то е различно. Го
е различно. Това е също абсолютна власт и абсолютно безправие на Лепс. Не, значи аз нямам... Да. Я взимай иди с направо чулата, път ми тук си говори малко за други работи. Що? Не, защото някога да стане. Абе, чакай, как седнали сме тук в чулата? Какво, какво иска? Не, нищо не иска. Кажи, бе. Абе, я си има негови си работи, де трябва да ги свършим, но не мога да го накарам. Не. Дай тогава да минем нататък да ги видим и другите, пък тогава ще са връщаните. Значи, аз мах следната теория. Ти цветните революции напоследък включва ли си ги в списък? Кои? Ими, дето ги организираха. Първо Сърбия, после Украина. Не, не, не. Тях не. Но там трябва също да се помисли. Той има много неща за говорене. Той има много неща за говорене. Толкова че са на генерката революция. Не се опитваме да се ориентира. Те са точно овладяване на така революционна обстановка. Винаги някой овладява. И подклаждане. Той Ленин овладява революцията от февруари 17-та, нали? Да, но те по-скоро там е с налучкване, докато тук ти е с знание. Тук се е режисирани вече по-малко. Какво изучават Ленин, изучават Мусолини, Хитлер и т.н. Това не е такъв тип революция, където вече хората... После ние говорим, ние искаме какво? Искаме да се ориентираме към тия революции, които нас не интересуват, социални революции, които са резултат на социални идеи и на участие на масата и на революционни организации, които не са манипулирани, финансирани и така нататък от различни външни или вътрешни сили. На мене въпросът ми е следния, но аз не мога да го формулирам добре. Има някаква клика, която в един момент сменя властта. Нали? Примерно това ми работи както е дошъл, той буквално е заместил там правителството на края. То сигурно има някаква легитимация от края, но общо взето ги е избутал и е дошъл той на власт. В един момент те не успяват, нали? Вън там следващите на власт вече почват да играят тия роля на правителство. Въпросът ми е тия полиети, примерно като Робеспиер, които идват на края. Значи ако ние е минало Мирабо, Робеспиер нямало да може да... Нали, неговите идеи, не самия Робеспиер, това с което те идват като програма, нали, той нямало да може да се наложи. Значи има някакви периоди на... Не, това виж, това далеч не е задължително. Има в големите революции улевяване, за което говорихме. Но в Испания нещата почнаха по друг начин. В Испания от първия момент анархистите имаха върха и имаха доминиращо положение. След това в резултат на много неща, които се заслужават много сериозен анализ, се стигна до едно друго развитие, до един друг кръм. Не е въпросът дали има нужда да се мине, значи като дойде време вече да се правят революциите, нали, да се стигат пункти. Ти искаш да извадиш алгоритъм. Ами аз по-скоро го виждам, нали? Не знам го пак. Виждаш, ти го виждаш. Аз го виждаш вече. Не знам колко работи, но той така изглежда. Ти го виждаш алгоритъм, ама той не е така прост. И освен това е динамично изменяш се. Нали? Аз в началото се опитах да акцентирам върху някои нови моменти, които може би ще направят невъзможни алгоритмите на минало. Не, дай ще тръгнем отзад напред да разберете какво ме притеснява. Значи Русо, Волтер, там писали някакви работи. Първо, аз съмнявам доколко тия неща са близки до програмите, които, нали, после на практика се опитват да ги приложат такива като на боя. Тия неща са в голяма степен повлияли деятелите на Френската революция, включително и Робеспиер. Добре, значи ясно, че в голяма степен, но сега не знам колко са близки. Не, това е друг въпрос. По-скоро, знаеш, ако искаш да го знаеш, има три тома речи на Робеспиер в конвента и в предишните събрания. Вземи ги, че ти трябва да прочетеш и Жан-Жак Русо. Да, и участие Монтескьо и ще видиш влиянията. Русо не ги е измислил тия нито лозунги, нито форми на институции, нито... Разбира се,
събитията, гражданските войни са внасяли корекции. Писанията на енциклопедистите не са били отпечатани върху революционната действителност, но оттам е импулс. Добре, значи тия, които идват на властта, когато се сменя, тя разчита на някаква подкрепа от населението. Значи, или тя разчита на подкрепа, или самото население, в повечето случаи така става. Самото население, стихията му, спонтанността му... Ги избутва нагоре. Да. С Ленин така стана. А това население всъщност доколко е запознат с идеологиите, които тия хора там подкрепят? Абе, виж какво сега, те не познават Волтер и Русо, но те знаят в Русия, ако вземеш фабриките на работниците, земята на селените, мир. Значи още те стигат до лозунгите. Лозунгите такива като обиспе се дивалят от... Добре, айде. Стигат до това, което тях ги интересува. А елементите на това мога ги намериш в не в същата форма. В писанията на енциклопедистите. Тук съм записал след това от 848 година революциите в Европа, там Франция, Германия, Унгария. И Италия. Да, тук е Бакунин. И Прага, то е Австро-Унгария. Началото. Дай да минем да през тия събития и тогава вече да отидем към там през Парижката комуна и вече да минем на руските. Ами през тия събития това е, има една друга революция във Франция, юлската от 1830 година, в резултат на която, преди това пък има реставрация, а преди реставрацията има Наполеон. Наполеон става консул в консулата, преди това е директорията, след като гилотинират Робеспиер, и директорията, която е 5-6 години. След това е консулството, триумвират, в който Наполеон е също. След това става пръв консул и в 1804 година става император. През това време се водят войни срещу Френската революция няколко коалиции. Продължител на тия войни и на войните на реакционна Европа срещу Френската революция са и войните на същата тая Европа срещу Наполеон. Работата е там, че Наполеон, който можеше да разнесе идеите и структурите и да запали революционния пожар в цяла Европа, насочвайки четвъртото съсловие и селените срещу аристокрация, духовенство, монархи, си нахлузи императорската корона и започна във всички завоювани страни да се назначава роднините. Добре, що не са го спрели, като имало толкова революционно съзнание в хората? Е, преди да могат да го спрат, имаш директорията, преди това имаш гилотинирането на... Те са ги изчистили. Термидор Робеспиер. Робеспиер гилотинира най-крайните местните и ебертисти и на Шомет, и на поп Жак Ру, който е анархистович елемент. Така че имаш едно последователно. Революцията спира на полупът от Робеспиер и оттам нататък почва превръщането и в контрреволюция. Добре, Франция като е била финансово зле, откъде Наполеон събира средства за да тръгне? Той нещо не прецаква нещата. Как хората са навили изобщо? Значи, как откъде бе? Те Франция в криза, ама аристокрацията, кралския двор, това са богатства огромни. Богатства, но те не са черпани само тия богатства. Те нещата опират до масата в един момент, като трябва... Това е огромно финансиране. Огромно според мен. Той нали завладява, още като пръв консул завладява Египет.
заминава Алпите, разбива Суворов. Мотиви са? Той непрекъснато завоюва Италия. И където завоюва, взима. Ти дори... Даже Швеция завоюва и назначава един трети братовчет за крал, крал Бернадот. Той парите ги взима от завладената Европа. Искаш да кажеш, че празни хазните откъдето мина? Ами, разбира се. За какво ще водят тия войни? Ама, добре, той как издържа тогава на толкова? Виж какво, това, че икономиката не работи, значи, че богатствата ги няма. Да. Пак те разбираш и то има ги ресурсите, има ги и златата. Въпросът е, че предишната система е била толкова разстроена, че не работи нито за селяния, нито за... То златото не мога го изядеш, нали? Трябва някой да го строиш там. Да, знаеш каква си така ситуация, когато няма значение, че не работи, но ти мога да го вземеш това. И да го насочиш някъде. Криза... същото. Ама чакай той. Слушай, кризата е от една страна, ти казах суша, ма сушата е година. Две тя преминава, при Наполеон няма никакви суши вече. Другата криза е лапането на аристокрацията и монарха, и това го няма. Е, за армията трябва. Той Наполеон е лапал, нали? Но... очевидно доста по-малко. Да, но нали трябва да отиш и да платиш на такъв капиталист, който има фабрика за пушки и за барут и за патрони и трябва да му стовариш златото с каруците, за да мога да въоръжиш. Но не да, скъп, защо да е с каруците? Как? Защото е скъпо, защото това е голяма армия. Колкото струва за голяма армия, ама по всяка вероятност, това не съм го проучвал този въпрос, но по всяка вероятност френската буржуазия по времето на Наполеон с неговия бонапартистски режим е била във висша степен контролирана от държавата, така както Хитлер контролираше германските капиталисти и монополисти. Това е голяма държава и там все пак плащат се данъци, върти се нещо. Има подкрепата все пак на това население, което вижда, че нали, като той е получил все пак нещо от тази революция. Нали, вижда нещо, най-малкото то в замъка вече го няма. И вижда как примерно нападат шпабите, за да върнат краля. Съответно, той има и подкрепата на това население. От тези градуши му са да се правят економиката, смята и банките, и кредитите. Виж, то не, по това време вече не е нужда да отидеш да му дай златото. Виж, това вече има едни хартийки, на които може да вземеш кредит от някого. Да разбираш, просто не е толкова... Май... После казва, че императорът е император на селените. Той им раздава земята и той преди това почва това процес, но той го узаконява с Наполеоновия кодекс и селените са и източника и на средства, и източника на войници. Той е много хитър ход. Не е много хитър, той е... Хитър е. Той е естествена последица от развитието на революцията. Той може да отнема... Някои от завоеванията, а други ги остава, защото... В този отношение ми е много мътна тая френска революция. Значи им чувство, че тя е и селска, и буржуазна. И някакси не ми е ясно кое е повече от двете. Имам чувство, че е повече селска, отколкото е буржуазна. И не защото в градовете няма селени, там се решават събитията. Ами, да, но много провинциален кипеш е имам чувство в тая френска революция, за разлика от другите. Другите са били локално много повече концентрирани. Май. В Европа. Революции. Ето, не е така. Примерно холандската революция също е масло. Те там воюват срещу цяла, даже не срещу една армия. Да, но там имаш елемента национално. Значи отблъскването на Испания. Те и във Франция. Франция малко или много насякъде. Като Франция е решко. Слушай се. Отчася, те с развитие... опитват цяла монархическа Европа. Да, те тръгват да ги мачкат. Не само това. То така почва войната. С развитието на капитализма... Те са едни коалиции монархически срещу Франция. Ма това е елемента, който бъдеща революция няма. С развитието... Ама това е фокирано вече от... Чуваш ли бе, Яворе? С развитието на капитализма имаш вече национален капиталистически пазар. Гьоте е това, който казва, когато Наполеон излиза на сцената европейската, от днеска стария вик да живее краля се заменя от един нов, да живее нацията. Кога става това?
Това става, когато Наполеон е на власт вече. Кой го казва? Гьоте? Гьоте. Много се пощи. Освен Гьоте, Бетовен посвещава коя беше третата или петата да, симфония. После Браскал. Посвещава на Наполеон. Това му е намерението. И после какво направи? После посвещава на свободата. На борците за свобода. Защото той е изневерява на идеите на революцията и става император. И един от неговите там от Сен-Сир от училището колега заедно са били във военното училище, генерал, когато Наполеон се нахлузва короната на главата, взима я от ръцете на папата. Това той само си я взима, не можа да изтрая папата да му взима. Не, той иска да покаи, че папата е нищо. А Гьоте какъв е бил? Само тъй като скоро. Ще ти кажа, не искаш това да ти кажа, че той е колегата от училището генерала, когато той се нахлузва короната, вика и той излезе един дребен човек, размени, казва името си срещу една титла. Императорската, докато така е Цезар, превърна от името си титла.